Динозаврите от Jurassic Park пристигнаха в Кюстендил. Всички жители и гости на града ще могат да посетят атракционния парк от 17 февруари до 10 март. Праисторическите животни са позиционирани на цирковата площадка. Откъде дойде идеята ви за такъв парк с динозаври? Таков парк от Китай. Били разкопки за Китай и в Китай слагали динозаври. Тирекс, различни алозавр, брюханозавр, всички. Сега представлена 30 броя динозаври. Паркът е една уникална разходка в света на динозаврите. Макетите на праисторическите животни са представени в реални размери. Всяко от животните се движи и издава звуци, а до всеки експонат има информационно поле за посетителите, както и ефектно осветление. Колко е голям най-големия динозавър? Всъщност виждаме един от тях. Две бройки големи динозаври, 6 метров височина и 17 метров дължина. Освен в Кюстендил, къде сте гостували до сега и къде предстои да отидете също? Парка, Бургас, Варна, Шумен, Плевен, Перник, Ямбол, Сливен, Пловдив, Стара Загора. Сега един парк в Кюстендил, втори Jurassic Park. Сега отворят врата от 17 субота в Хасково. После дойдем до Перник. Динопаркът предоставя възможност за още редица забавления, като част от тях са снимане в динозавърско яйце и обязване на динозавър. Посетителите ще могат да си купят и по нещо за спомен.